Шоко и Смайли бяха бездомни кучета. Днес те са кучета-терапевти във фондация Четири лапи. Дават на хората това, което ние дадохме на тях – близост и сигурност. Даряват любов – безрезервно. Свързват се с всеки, който е готов да отвори сърцето си за тях. Готови да съпреживеят и болката, и радостта. Докосват с лекота най-съкровените емоции. И ни правят по-добри. Аз много, много обичам кучетата като хората, как обичам. Днеска, като разбрах, че ще дойдат, ние имахме работа в кухнята и излязахме отвън, за да ги видим. Минах там, отидах и тя ми се хвърли, ето тук, на гърдите. Нали така, пиленци? Някак като деца ги обичам. Успокояват ме много. И котките обичам, но кучетата са по-верни приятели на човек. Повече добри хора, по-малко бездомни животни.